Дами и господа, добро утро във вторник, в малко необичайен ден за спорт, но днес поводът е наистина много сериозен. Започваме с спорт в предаването сутрин с нас в ефира на телевизия Загора. Основната тема, която вълнува нашия град от няколко дена вече, разбира се, това е края на футболния сезон в А-футболна група и историческото второ място за отбора на Берое. Старозагорци спечелиха сребърните медали, трофея за второто място и сега ги очаква участие в европейските клубни турнири. За да коментираме всичко каквото се случи през изминалия сезон, тук в студиото при мен са кондиционният треньор на клуба Пламен Липенски, както и двама представители на фен клуба. Това са Адашите Александър Мечев и Александър Павлов. На всички ми е много приятно да ви кажа добро утро и добре дошли в нашето студио, момчета. Добро утро. Темата, която обявихме, естествено вълнува всички привърженици на футбола в Стара Загора. Господин Липенски, да започнем с една кратка оценка от ваша страна за сезона на Берое, който изтече, защото след нея веднага ще видим и какво всъщност беше последствието, именно посрещането на отбора само преди няколко дни с сребърните медали в Стара Загора. Какво значи кратка? Тя няма да бъде кратка. Ако трябва да направим една така рентгенова снимка на целия шампионат, ще бъде много трудно, но така в общ план. Нали, това, което се случи накрая, предполагаме, никой не го е очаквал. Ние започнахме нашата работа с една основна цел преди шампионата, влизане в шестицата. И в процес на нашата работа, в процес на първенството, с оглед развитието на шампионата тази година, успяхме да постигнем този, както и ви казахте, исторически успех. Минахме през много перипети, но искам тук ясно и дебело да подчертая, че без тези хора, без тази прекрасна подкрепа, без тази прекрасна публика, ние нямаше да успеем. Това е. Още един път се повтарям. И дебело така го подчертавам, ние имаме най-голямата публика. В цяла България. В цяла България. Говорим за България в момента. И най-темпераментната да добавя аз. Абсолютно. Не искам така да се впущам, може би вие ще ми зададете някой въпрос за съдийство, за удари под кръста, за игра извън четирите линии. Но не е момента, нали, сега в това предаване да се оплакваме. Ние още не може да изживеем тая радост, която не може да осъзнаем още какво е станало, защото, както и преди малко с вас си говорихме, още вчера сутринта ние събрахме момчетата преди да ги разпуснем и имахме така един доста дълъг разговор. И мисля, че и те също така още не са осъзнали и не са се нарадвали още на това, което направихме тази година. Действително един голям успех не само за футболен клуб Берое, но за цялата старозагорска общественост и за целия град. Добре, това, което казвате, сега ще видим и потвърждението, а именно какво се случи в неделя, късно, в малките часове, т.е. в неделя срещу понеделник, в 1:30, мисля, че отбора пристигна в Стара Загора. Нали да. Така беше, момчета, вие сте били на площада със сигурност. Разбира се. Имаме репортаж от това събитие и мисля, че сега е точния момент да го видим, преди да продължим нашия разговор. Стара Загора не спа тази нощ, а празнува успешния сезон на футболните си любимци, който завърши с сребърните медали, купа за второ място и амбиции за успешно представяне в Европа. Феновете започнаха да се събират на площада пред общината много преди да пристигне автобуса на зелените, от който първи слезе капитана Иво Иванов с трофея за второто място в А-група. Атмосферата, която ги посрещна в Стара Загора, беше неописуема. Хората очакваха с нетърпение да видят и да се докоснат до своите герои. След като футболистите застанаха пред своите привърженици и показаха трофея, благодарности за подкрепата през целия сезон към феновете отправиха старши треньора Петър Хупчев и капитана на Берое Иво Иванов. Приятели, от сърце искам да ви кажа много голямо благодаря. Едва ли трудно ще намеря сега някакви думи. Без вашата подкрепа трудно бихме направили това, което направихме за няколко години. Благодаря ви от сърце, наистина. Добър вечер, искам така да благодаря от мое име и от името на целия отбор на всички вас за подкрепата и да се надяваме такавата година на още по-добро класиране и всички сме заедно. След
След това празненствата на площада пред общината продължиха цяла нощ, а хората не преставаха да скандират имената на своите любимци сред факлите на победата. Сега за Берое предстои ново участие в Европа, където без съмнение отбора отново ще получи горещата подкрепа на многобройните си фенове. Сега след този репортаж, така, при мен така се получи прилив на някакви чувства. Предполагам, че и при вас е същото. С момчетата от фен клуба, двамата Александровци, кажете емоцията, каква беше за вас в неделя късно вечерта или в понеделник сутринта, така да кажем. За нас емоцията не е спрала няколко дни преди последния за нас матч. Съжалявам, че гласа ми още не се е върнал от Разград, остана там, чакам го още да се приведе до Стара Загора. Виждате посрещането, което направихме на футболистите, макар и сравнително скромно, предполагам, че други отбори не са го правили дори за второ място. Предната вечер също имаше едни сребърни медалисти, не вярвам да са направили такова посрещане с тяхната кметица. Това е, че винаги сме били един град, един отбор и сме изказвали по нашата подкрепа по реален начин, а не само на думи. Благодаря и все пак на спортно-техническия щаб, че не през цялата година коментираха колко велик са нашите фенове, колко голяма работа сме. Просто ни го показахме това на трибуните, го показаха на терена и накрая на първенството се поздравиха с сребърните медали в участие в Европа. Александър Павлов, вие сте облечен с екипа. Даже тук в студиото продължавате да оказвате своята подкрепа към отбора. Това е много добре. Каква е всъщност тайната на тази спойка между отбор и публика? Как я определяте вие? Първо искам да поздравя цялото ръководство на професионален футболен клуб Берое с целият отбор, с постигнатия резултат. Той е плод на много труд и много упоритост. Искам да изкажа едно голямо благодаря от цяла Стара Загора и от всички фенове. Сбъднахте още една наша мечта, за която сме много щастливи. Спойката между отбори и фенове, мисля, че подкрепата на нашата подкрепа на феновете е от голямо значение за отбора и резултата, който ние искаме да получим, е на лице. Това е тяхното себеотдаване, игра и най-вече това, че мога да ги наречем да се нарекат, т.е. вице-шампиони на България. По-хубаво от това няма. Подкрепата от наша страна е винаги, по всяко време и навсякъде. Без значение резултати, ние винаги ще бъдем с тях. Подкрепата е винаги от наша страна. Момчета, малко ще ви провокирам сега. Наистина всичко това, което се случи, беше много красиво и много хубаво, но съм сигурен, че има хора, които ще кажат сега второ място, такива празненства. Какво всъщност е важното, какво е същността на това, което се случи онази вечер на площада, пък и на целия сезон за Берое? Малко хора успяват да оценят това, което се случи въпросния ден и през цялата шампионатна година. Аз господих с част от момчета, са дома за футболисти пред общината и преди това, когато се видяхме, аз им казах, че в тези момента не оценят това, което се случи. Както и голяма част от феновете, след 50 години, тези футболисти ще бъдат търсени, дават интервюта за този матч. Ти ще разказах какво е станало. Те записаха сребърни букви в нашата история, тъй като вече веднъж имаме злато, имаме бронз, вече имаме сребро, печели сме всички купи на страната, така че вече в нашата витрина има всичко, което може да даде България на един професионален футболен клуб и ние успяваме да го постигнем. Това е много голям успех за нас и рано или късно хората ще разберат какво всъщност е това. Това просто не е едно второ място. Бяхме свикнали дори да играем и не в А група. Навънка победите на гостуване не бяха много редки. Завършваме постоянно на 6-7 място. Една от първите ни мечти до преди няколко години беше това да имаме осветление на стадиона, а в момента приемаме европейски мачове. Добре, господин Липенски, тези сребърни медали всъщност не са ли с цената на златни? Вие го казахте. Искам да се върна, коментирахме преди малко и като и Сашо каза, второто място, аз искам да се върна в далечната 72-а година, аз бях дете, когато Берое спечели третото място. Бронзовите медали. Бронзовите медали. И даже настръфвам в момента, като говоря аз. Бълнувате се ли, че са, но то е нормално това. Бях дете и за мен означаваше, целият град празнуваше тогава.
Спомням си, когато носиха Петко Петков от гърба публиката до центъра на Стара Загора, сега където и часовника. И пак се връщам назад. Това второ място е равно на шампионската титла, която спечелихме през 86-та година, без да подценявам шампионската титла, но това, което извоювахме завчера, с голяма, не голяма, огромна доза, чист наш труд, без никаква капчица помощ от никъде. Ами, всъщност за това, между другото, през целия сезон, така аз съм слушал изказвания на треньори на други отбори, в които те коментират Беро, им направило впечатление, че всички те казват, че Беро играе честно, според правилата, не влиза в уговорки, а това оказват хора, които нямат общо с клуба и които би трябва да бъдат конкуренция. За мен това е една много добра оценка. Абсолютно, това е най-голямата оценка, защото постоянно се говори, ние бяхме трън на много отбори, почти на всички, не на много отбори, трън в очите на всички, заради нашата честна и достойна игра, и още един път това идва да потвърди и в по-голяма степен да докаже тежестта на нашето второ място. Сега един резонен въпрос. Вие в началото засегнахте темата, че може би е още прекалено рано след емоцията се говори за такива детайли, но ви връщам към изминалия сезон. 6, мисля, че отсъдени дуспи срещу отбора на Берое за цялата кампания. 5 пъти отбора остава с човек по-малко, ако не се лъжа, поправете ме ако греша. В важни мачове и то не в края на мачовете. На какво отдавате това нещо и как отбора успя да оцелее буквално след всичко това? Вижте какво, всяко едно нарушение в наказателното поле, което извън наказателното се дава пряк свободен удар, нали така? Което е в наказателното поле се свири дуспа или 11 метров наказателен удар. И както вие казахте, но тук искам пак също да подчертая, че тези дуспи, които бяха поне 4 от тях от тези 5 дуспи, не бяха дуспи. Да се върнем към последната дуспа, ако може да кажа. Разбира се, искам да я коментирам, да. Защото... Ами тя не подлежи на коментар. Какво да я коментирам? Щом ръководството, говорех на Разград след матча, ми каза, само дигнаха ръце и те ни доумяваха. Но показаха парашутиста, който пада отгоре с купата. И явно, значи тя отгоре е дошла някъде тая дуспа. И да си направят хората първенство. С висша дуспа. Да. Такава. Даже не точно, се желали от отгоре. Точно имаш и фал в нападение. Даже и мисля, че и картон даже трябваше да отсъди срещу вратаря. Какво мислите за тази дуспа? Няма и ние какво да коментираме, така даже е по-сладко. Радваме се дуспата, комични ситуации, все пак хубаво е да спечелиш медали след подобно съдия срещу теб. Сега свири с нарушение и за игра с ръка на вратаря в наказателното поле. Щом коментаторите, които предаваха мача и коментираха, казаха, че тази дуспа не подлежи на коментар, на този международен съдия. Никакво може да кажем. Престрастни сме, хората говорят сами. А тъй като започнахме с тази дуспа, наистина искам да ви върна сега малко в детайли в мача, може би не е момента, но все пак в 20-та минута чист червен картон. Да, Гриша, всъщност обърках мачовете, прощайте, може би аз се вълнувам вече. Да. Просто пак за наш играч става дума, но той в момента е другаде. За наш играч става дума, да. За друг мач няма да говорим сега за него, извиняйте. Но все пак... Това, което се случи на стадиона в Разград и радостта, която изживяхте, колко време така мислите, че ще ви държи и кога ще отрезнете от нея, за да започнете вече с чиста глава и натрезво да мислите кои играчи остават в отбора, кои си тръгват, каква ще бъде подготовката? Ми трябва да ви кажа, че не сме отрезнели още най-напред и почнахме да мислим, както преди малко коментирахме, че ни... Вчера събрахме всички момчета да доизясняваме някакви организационни проблеми, кога ще започнем. Примерно Игор помоли да дойде с 5-6 часа по-късно и такива наши вътрешни проблеми и започнахме веднага работа. Нямаме просто време да починим. 2 седмици са недостатъчни за едно пълно възстановяване, за една пълна почивка. Бих е казал, това просто е една отмора, лека отмора, преди да започнем следващата подготовка. Един организъм, който не е починал, няма натварване. Трябва там да смучим от пръсти, да им дадахме им програма лична и индивидуална на всеки един футболист, за да дойдат горе-долу подготвени и да мислим вече за следващото първенство. 32 кръга,
по новата система в Българския футболен съюз. Нали така, 32 кръга. Как всъщност ги понесе отбора? Между другото, вие сте треньор по кондиционната подготовка и аз смея да кажа моето скромно мнение, че отбора така до последния матч буквално изглеждаше много добре на терена. Без някакви... До последния матч искате да кажете, че последния... И последния. Да, включваме го и последния матч и точно тук се е разковничето в нашия успех. Физическата подготовка, здравата съблекалния и така дистанцията, която намерихме между футболисти, треньорско ръководство, тук се крие това, което го постигнахме. Сега в Берое е ясно за всички, че няма големи звезди, водещи колектива. Господин Хупчев го е казал това много пъти, почти на всяка пресконференция, но каква е всъщност атмосферата вътре в клуба, може би, които момчета от фен клуба не я знаят? Чисто между футболистите, по време на матч, след матч, по време на почивката? Никога не сме го криели, както ви казахте, голямото нещо, което Петър Хупчев умее и го прави, да държи здрава съблекалнята. На наш футболен език, значи да няма конфликти, не може без конфликти, като ни и във всеки един колектив, нали, има и лидери и така нататък. Но това е, той умее, когато трябва да даде бомбонче, когато трябва да удари шамар. Това е нормално и тук е истинската същност. Нали, да няма противоречия, има търкания, и имало и заяждане, може да кажеш, някой ритнал, имало фал на тренировка, няма фал. Нали, но това е мястото на тренерския екип да се намеси в момента и да ги потуши тези, бих казал, спортни огнища. И по този начин предполагам, че се изграждат и характери. Абсолютно. Повярват ли ти футболистите? И с тази подкрепа, която получаваме отвън, като не е малко. Нали, за всеки матч ние на тренировка имаме постоянно фенове там. Сега преминаваме към подкрепата отново. Двамата Александровци, кажете, как се организира за всяко едно гостуване на Берое в България, екскурзия с фенове, организиран транспорт и всичко това с една единствена цел, отборът да се чувства комфортно и на много от стадионите, на които гостува, всъщност той да се чувства като домакин. Организация сме създали с години, това винаги го имало, вярно сега в последните години се увеличава фенската маса. Доскоро пътуваме с 2-3 коли, с едно буше, вече пътуваме с един или по няколко автобуса навън. Просто малко по малко успяваме да го наградим това, да стане една традиция. Не е нужно да се обявява дори, че ще има организирана екскурзия за даден матч, защото това просто е сигурно. Всеки знае, че в неделя след матча в Стара Загора, на други ден трябва да отиде да се запише, защото следващата седмица играем някъде навън. Както виждате и в Стара Загора, което нещо, тъй като стана дума за публиката, можем да се похвалим, че още когато играме в началната фаза на първенството, всички отбори от двете по-късно разделени шестици бяхме номер едно по посещаемост от страна на публика на домакински мачове, за което можем да благодарим на цялата съюзна общественост и на областта, че отказа тази подкрепа на отбора и да благодарим на спорт-техническия щаб, че се благодариха на нас по най-добрия начин. Скандиранията след всеки домакински мач с името на Петър Хупчев, на господин Липенски, на момчетата, това искрена любов ли е, подкрепа към футболистите или просто някакво моментно състояние, поред вас? Не мога да кажа, че моментно, наистина това си... За да скандираме тяхните имена и на треньора, и на помощник треньора, и другите, мисля, че те са го заслужили. И това си е просто нещо реално. Не може да е моментно. Това е просто нещо, което ние го изпитваме и за да извикаме едно име, всички фенове, значи те го искат. И най-вече този човек, който скандират името, го е заслужил. Кои са истинските фенове на Берое всъщност? Хората, които оставят до последния съдийски сигнал, независимо от резултата? Хората, които стоят пред телевизорите, примерно и подкрепят отбора? Кои са феновете на Берое? Виж сега, това е... Мога да кажа малко спорен въпрос, защото по принцип, нали, публиката са, не мога да кажа, че се дели, но има си активна част, активни фенове и само фенове, които, нали, си подкрепят отбора. Да, верно, истинският фен, активният фен, това е човекът, който стои до последния съдийски сигнал, без значение резултата, класирането и целият матч. Той стои до последно, защото той е дошъл да подкрепя и да гледа своя отбор.
Не може, примерно, отбора да пада в даден матч и в 50-та, 60-та минута стане стръмни. Това е, може би, почитател на Берое, но не и активен фен. На мен ми е обидно да ви кажа честно, когато присъствам на матч на стадиона, когато резултатът е примерно негативен или не е много добър и когато видя някъде към 70-та, 80-та минута хора да напускат стадиона. Да, това се случи наскоро, като за последно. Точно в 70-та минута мисля, че беше доста хора станаха и тръгнаха, защото резултатът беше негативен за Берое. Може би с матча с Локомотив визирате. Точно, да. Много неприятна гледка, получиха се и малко конфликти. Наистина не беше приятно. Все пак, може би става дума точно за един конкретен матч. Голяма част от феновете, които напускат централната ложа, виждате, че стават южната страна на стадиона, с цел да се изнесат по-бързо оттам. Това са им някаква тяхна традиция, както не знам дали ви е ясно, но всеки си има точно определено място на стадион, по-голямата част от хората, всеки дори в агитата, които постоянно се въртим на рамо дясно, всеки си има място, на което се стои, спазва с някаква традиция преди даден матч, има с някакъв негов си ритуал, както включително с коя фания, кой ще бъде срещу този съперник, с кой колан буквално ще бъде. Всичко това... Има доста суеверия. Да. Доста суеверия. Не знам, просто навици. Не виждате хората на повремето гледаш аз по-кутива да гледат мача на чешмичката, там до туалетните, която е, застава там, така че просто всеки мач ще виждате, че ние същи неща се повтарят. Господин Липенски, заговорихме за този мач, злополучния с Локомотив София, домакинското поражение. Как се излиза от една такава ситуация? Чисто като треньорски щаб? Много е важен в такъв момент, а те не са малко в футболния живот на треньорско ръководство, на футболист и така нататък. Има ги такива мачове. Ние в този матч изтървахме 4 чисти голово положение, до което си спомням, и получихме 3 гола от наши грешки. Нали, през цялата година нямахме такива фрапантни грешки. За един матч направихме 3. Но, като вие казахте, успяхме шаблонната дума да се вдигнем. Аз не я обичам. Ние не сме падали, че да се вдигаме. Момчетата трезво оцениха какво е станало, какво се е случило, коментирахме без караници, без ексцеси някакви вътре в събликалнята и те го разбраха. Това не се дължи на някаква слаба спортно-техническа форма и пак повтарям, това са индивидуални грешки, които се случват. За нещастие и то срещу директния противник по това време тогава станаха. Да. Как да си обясним също така факта, че през този сезон Берое просто е непреодолим гост за софийските отбори. 4 победи в редовния сезон и след това в плейофите продължаване на добрата серия. Голям шлем му казват някои фенове, между другото, тези 4 победи, ако не се лъжа. Еми да, това никога Берое не го е постигал и това е още една победа, допълнителна към второто място, което... защото и това влиза също в статистиката, в историята на Берое. Никога не сме го правили. Аз поне не си спомням, но мисля, че е така. Еми, на какво се дължи? Пак повтарям, на много труд и ние винаги сме излизали навън и навътре да победиме. Нали, вече резултатите, които не са насъпътствали в времето, никой не го е очаквал. Пак повтарям, особено срещу ЦСКА, мисля, че и първа победа, нали? Сега ще му поправиш, ако нещо бъркам. Аз не се спомням и по мое време, победа, и преди като това, гост, като гост да, на армията. Точно така. Даже и за равен матч не се спомням. Аз по мое време дори равен матч не сме мислили там. Който отиваше на времето на армията, мислеше с колко по-малко да загуби. А сега вече, сега вече не е така. И даже 0-0 втория матч, като направихме, бяхме сигурни, че биме, но не се случи. Кой беше преломният момент в сезона, в който наистина вие като спортно-техническо ръководство и футболистите си повярваха, че може да се случи нещо подобно това, което се случи всъщност? Аз искам да се върна към тая победа пак 1-0 на армията зимата срещу ЦСКА. Оттам качели отбора получи допълнително голям стимул, голяма инжекция, нали, най-вече психологическа и те са, така мога да кажа, се отвореха момчетата и разбраха, че наистина могат и наистина се целим по-високо. Конкуренцията в България в момента може би не е много за коментиране,
Но на какво си отдавате общата криза в българския футбол? Визирам слабата форма на така наречените столични грандове. Може би шампиона Лудогорец, който не е в най-добрата си форма през последните години. И на какво го давам? Тя е една много по-широка, много по-голяма тема. Ако трябва да започнем за детско и юношеските школи, да говорим изобщо за обществено-политическия живот в България. Тя е много такава разтегливо понятие и една тема, която мисля, че няма да имаме време сега. Да, може би просто да открехнете врата. Да, но аз искам да се върна към детско и юношеските школи и да ви кажа, че на времето ние бяхме 60-70 деца в подготвителните групи. И тренирахме на сгурови игрища, нямаше тия условия. Вярно, и тогава нямаше компютри, нямаше телефони и така нататък. Всичко беше концентрирано. В училищата се играеше повече футбол. Нямаше и в махалите дори. Имаше площадки, където децата да играят. Сега не е така. По-малко се обръща внимание на това нещо. Повече, не знам, цигулки ли хванаха да свирят. Ама знам, и на мен прави впечатление, че много хвалят базата на Берое, която е към момента изградена. Ние имаме най-хубавата база, най-хубавите условия в момента в България. Това смея да го твърдя. Дори и Лудогорец няма тия условия, които ние ги имаме. Сега с новата база на бившия стадион Локомотив, там как стоят нещата? Пак ви казвам, супер е. Даже сега игрището Локомотив, официалният Локомотив, което беше, тя вече база на Берое. Да. На времето, където играхме с Ювентус на този стадион, в момента даже се ремонтира. Сега минаха там преди да дойда. Даже багерите, тракторите на фирма Рудин купаят още там. И там ще стане още по-добре. И това е един чисто футболен стадион. Кой ще го използва този стадион? Дублиращия отбор ли основно или? Всички ще го използваме от подготвителна група до мъжки отбор. Момчета, според вас това базата, добрата база, добрата стратегия, доброто взаимоотношение между футболисти и фенове, всъщност това ли е най-важното, което можем да извадим като основно над сезон 2014-2015. Ние като пристрастни можем да кажем дали е важно или не, но ще ви дам пример за нещо, което видях съвсем наскоро. Играх се тук матчове от европейското за юноши до 17 години. Самите футболисти, които са играли в големи европейски отбори, които са национали на дадени страни, дойдоха като видяха нашата база, ахнаха. Това е достатъчно признание. За тебе? Аз да ви кажа просто лично мнение. Преди имам много приятели, които не са в Стара Загора. Преди да започна да говоря за Берое, показвам снимката на стадиона. Просто това е нещо невероятно. С тези условия, с тази база, първо с това почваме да се хвалим, после започваме да говорим за отбора. Аз пък смея да твърдя, че всъщност игрището, което е тренировъчното игрище към момента на мъжкия отбор, е много по-добро от повечето стадиони на водещите отбори в А-група. Не, най-доброто е даже. Най-доброто. Най-доброто е. Говорим за тренировъчното игрище все пак. За тревното покритие говорим. Да, за тревното покритие. Да. Точно така. Добре, господин Липенски, какъв от тук нататък сега? Казахме, ще почивате две седмици. Това е много малко време за почивка след този тежък сезон. Но от тук нататък, на базата на опита, който придобихте преди две години с участието в Лига Европа, какви ще бъдат целите на отбора? Вашите лично? Целите още повече на задължават и не че ме притеснява това, а напротив, ние трябва да удвоим и отроим нашите сили, защото тогава, спомните си, отпаднахме още в първия кръг. За никой не беше добре, но пак, ако трябва да съпоставим този матч с матча с Локомотив, ние пак направихме две наши фрапантни грешки. И това си коментирахме с моите колеги от тренерския щаб вчера, че ако първия матч беше там, може би щяхме да ги елиминираме. Но тук явно пригоряхме. Отбора няма опит в международните турнири. И колкото си по-нависоко, повече духа, в смисъл такъв, нали, да се върна към вашия въпрос. Но ние за това сме, нали, вице-шампиони, да отстояваме това, да се борим и да преодолеем. И нашата цел е поне втори-трети кръг да преминем. Сега какво е по-различното от преди тези две години? Като обстановка, като атмосфера, като самочувствие? Еми точно ви указахте последната ваша дума – самочувствие. Това е най-важно във футбола.
имаш ли самочувствие, имаш ли вяра в себе си, подготвен ли си добре, няма начин как да не успееш. Момчета, на 2 юли се задава, може би, интересен матч. Как ще се подготви фен клуба за домакинството на Берол от първи квалификационен кръг на Лига Европа? От няколко дни, всъщност аз последните 3 вечера не съм успял да спя. Деня преди матча и следващите 2 дни, включително до снощ, докато заспивах, последното нещо, което смислих, беше жребия. Просто искам този жребий най-после да бъде изтеглен, да може да започнем с организацията. Надяваме се все пак да играем в Европа, подчертавам, въпреки че географски погледнато отборите са европейски, но някои не се намират на тази територия. Надяваме се на близък съперник. Смятам, че по-голяма част сега са напълно преодолими съперници и нескромно да кажа, гледаме към втори кръг. Александър Павлов? Вчера цял ден така коментирахме, нали, победата, купата, която взема отбора, и гледаме вече напред за предстоящи мачове, и разговорите винаги започват и свършват с жребия. Просто... Сега това е тема номер 1, да, за вас, феновите. Този жребий го очакваме, нека да мини, и оттам натам здрава подготовка. Имате ли някакви така чисто фенски, как да кажа, суеверия или може би очаквания? Кой отбор така желаете да се падне? Ми, не знам, аз специално се надявам нещо към Скопия да тръгнем. Не знам, все се е жреби. Моето предпочитание са към Унгария и местният фаворит там, Ференцварош. Това, господин Липински, вас няма да ви питам, тъй като предполагам, че е, така не няма, мислял, няма да кажете. Да, да. Не съм мислял за това. Не ги знам и кои са даже. Добре, чисто в отношение от гледна точка на УЕФА, Берой ще бъде поставен в този предварителен кръг, нали така? Да. Поставен, след това евентуално прикосиране във втория, там какво се случва? Пак ли ще бъдем поставени или? Не мога да ви кажа. Не поставен. Не поставен, да. Казахте, че целите, които сте си поставили, са минимум 2 или 3 кръга напред. Да. 2 да ги кажем, да не са 3, да ни поставим много високо препятствие. Да ни казваме хоп, преди да сме скочили. Да, да. Говорим образно. Само да ви попитам и друго. Стадиона Берое, до кой квалификационен кръг има лиценз, т.е. до кой кръг мачовете могат да си играят в Стара Загора? Това също нямам отговор на този въпрос. Но доколкото вчера имахме среща с ръководството на клуба, те му увериха, че ще направи всичко възможно, нали, да получи дори и за групите. До групите. Дай Боже до да влезе. Той фази, си в плейофната фаза. Да. Има. До групите в момента можем да приемаме европейски мачове. Добре. Няма да питам, ако се влезе в групите, на кой стадион ще и домакинство. Това е друга да тема. Ние да стигнем, ще намерим стадион. Така, сигурен съм в това. Добре, в края сме, може би, вече на това предание. То всъщност, то е неизчерпаемо. Темата е много дълга и голяма, но трябва да се вместим тук в рамките на предаването. И затова, така към господин Липински, първо, не знам, може би това, което искате да кажете на всички фенове за изминалия сезон, на футболистите. Каквото и да кажа малко ще. Започнахме с феновите, нека да свършим и с тях, защото без тях на помощ. Знаем как се играе на празни трибуни. То няма смисъл да го коментираме. Но все пак и много според благодаря. Според мен не знаете как се играете, като не ви се е случило скоро. Ми играли сме контролни срещи все пак на празни трибуни, то няма заряд, няма смисъл изобщо от такива мачове. Но все пак едно голямо благодаря и те го знаят, дори без да кажа нищо. Това, което и Сашо каза, това второ място много значи за тях, защото виждаме какво стана. Завършвам преди и след мача. С въпрос към вас отново. Може би ги вълнува повече феновете, но има ли за сега яснота, кои футболисти остават със сигурност, кои ще напуснат, както и ще има ли нови попълнения? За нас, за тренерския щаб, имаме горе-долу, защото това е една много така разтеглива тема, но съжалявам много, но не мога да кажа. В момента не можеш да я коментирате. Не мога да я коментирам, да. Поне за напускащи играчи? И тях също не мога да коментирам, защото не сме... Все пак водят се разговори в момента от двете страни. Тоест няма нищо конкретно. Да, мога да кажа само на Боровски му свършва договора и на Савио. Но и с тях не сме приключили на 100%. Тоест още. Има преговори с тях. Да. Сега завършваме с пожеланията на хората от Фенко. Момчета, какво пожелаете на цялата... Първо на отбора, разбира се. След това и на агитката, и на публиката. Първо на отбора искам да пожелая от тук нататък много късмет. Да продължите така, да се раздавате с много труд и дано
дано казвам, да продължим поне два кръга напред. От наша страна, не знам като обещание ли да прозвучи, ще се опитаме да бъдем още по-многобройни, верни, с това, което ние ще получим вашата игра. И надявам се от тук нататък всичко да е само добре. Честа да последен да каже нещо в това предаване и на Александър Мечев. Искам да кажа благодарност към целия зелен отбор. Те са част от зеленото семейство, за това, че ни накараха да мечтаем, за това, че сбъднаха нашите мечти, продължаваме напред и само нагоре. Там бероя. Ами благодаря ви за това предаване. Мисля, че беше емоционално, хубаво, красиво и хората така определено имат интерес към тази тема. Аз само ще допълня, че това, което се случи в неделя срещу понеделник на площада, е за Стара Загора се случва за трети път, ако не се лъжа в последните няколко години. Визирам двете купи, които спечели отбора, може би и суперкупата, да не ги объркаме нещата. Както и да е, беше наистина страхотно. Само ще си позволя една такава вметка, че хората, които се появиха на площада късно в полунощ, не могат да ги съберат нито един концерт, да кажем, на някой известен изпълнител или пък политическо събитие. Така че за мен това наистина е много, много важно нещо за нашия град. Това, което вие направихте. Да, абсолютно. Даже когато пътувахме за Стара Загора от Разград, коментирахме вътре в автобуса и аз поне, моето мнение беше, че нямаше да срещнем никой, защото ни казаха, че начака голяма група от хора, от привърженици да напосрещнат. А, викам, ние докъде се приберем? До 2 часа? Никой няма да има на центъра, сигурно. Се приберем. Изненадаха ви, нали? Голяма изненада. Голяма изненада. Пожелавам ви това да се случи още много пъти, съвсем наскоро, когато започнат и мачовете от Лига Европа. Благодаря. Благодаря на всички за това предаване. Ще се виждаме и за напред. Надявам се и отново да гостуваме тук при нас в студиото след новите успехи на Берой. Уважаеми зрители, това беше днешното ни предаване с Пламен Липенски, Александър Мечев и Александър Павлов. Общата кауза на всички тях е отбора на Берой да се представя добре, да бъде подкрепен от своите фенове и да радва старозагорската публика. Това беше от нас. Останете сега с нашата програма и да така развълнувах се. И аз завършваме с един анонс. Всъщност предаването сутрин с нас ще продължи с едно интервю с големия български актьор Йосиф Сърчаджиев, който репетира на старозагорска сцена. Сега ще можете да го видите и него.